Здравейте, това е тостерен хляб с квас, а ето и рецептата за 4 тостерни хляба с квас. 1 кг брашно, 250 г пълнозърнесто брашно, 720 мл вода, 600 г квас, 28 г сол, 20 г кафява захар и 80 г масло. Като маслото може да бъде краве, а може да бъде и кокосово. Ето какъв хубав пухкав хляб ще се получи накрая с шуплички, за това ви трябва обаче активен квас. Така изглежда той. От вечерта си активирате кваса и на сутринта може да месите. Прямо вечерта си захранвате хубаво квас, освежавате го, разбърквате го и на сутринта той е готов, изпълнен с много шупли и чака някой да започне да меси вкусни хлебчета с него. За кваса са ви необходими само брашно, вода и квас. Ето как става. В купичка слагате брашното, двата вида брашно, размесвате ги, след което добавяте водата, изсипвате и шупналия активен квас. Как ще разберете, че той е в най-активната си форма? Той не потъва, понеже е изпълнен с въздух. След това слагате и солта, а после и захарта. Разбърквате с лъжица, за да се размеси хубаво, защото квас е сравнително твърд. И когато вече е хомогенизирано до известна степен, слагате на миксер. Може да продължите и на ръка, разбира се. Когато тестото започне да се отлепва от купата и е хубаво размесено, започвате да добавяте мазнината, маслото в случая кокосово масло. Слагате следващата лъжица, чак когато видите, че тестото хубаво е поело първата. И така всяка следваща, докато изхарчите тези 80 грама масло. След което оставяте да се повърти поне още 5 минути в миксера, за да може да се стегне хубаво на топка около бъркалката. После взимате една тавичка, намаслявате леко, за да не залепва тестото и изсипвате тестото там, защото там ще втасва. Оформяте го леко, така че да си застане на плик. След това оставяте тестото за 1 час да си почива. А после правите прегъвания през 20-30 минути. Хубаво е да се направят поне 3 прегъвания, за да може да се вкара максимално много въздух в тестото и хляба да стане мек и пухкав. Как се правят прегъванията? Всеки път леко намокряме ръцете и започваме да вдигаме всяко ъгълче да застане от долната страна, първо от едната страна, после от другата въртим купата и така от 4 страни прегъваме и ъгълчетата остават отдолу. Когато няколко пъти сме прегънали, тестото вече се е напълнило с въздух, набрашняваме плота и изсипваме тестото. Сега ще го разделим на 4 равни части за нашите 4 хляба. Как оформяме хлебчетата? Двете страни загъваме към средата. След това притискаме леко с пръсти отстрани, за да фиксираме по-лесно и после на рулце. Малко пристягаме и затваряме отстрани. Така готовата хубаво оформена хлебна топчица отива
във форма за печене, заедно с хартия за печене и леко набръшнена. Оставят да втасат, докато отроят размера си, изпълнят формите за печене и след това заминават във формата. Там се пекат на 200 градуса около 40-50 минути, като аз пека 40 минути във формите и още 10 без формите. Ако тръгнат да загарят много отгоре, сложете фолио. Ето какво се получава накрая. Едни големи, пухкави хлебчета с квас. Най-лесният хляб с квас е тостърния хляб с квас. Той става в рамките на деня. Да, наистина минават 8 часа докато станат, но стават много вкусни и пухкави. Ако трябва да обобщим процеса, замесваме хляба с квас, след което го оставяме 1 час да си почине, после правим 3 прегъвания през 30 минути, след което го оставяме още 30 минути да си почине, а после го изсипваме на набръшнен плод, разделяме го, оформяме го на хлебчета и след това го оставяме по формите за печене да отрои размера си. Това може да отнеме, зависи от сезона и температурата на стаята, от 3, 4, 5 часа. След което го печем на 200 градуса за около 45 минути и след това се наслаждаваме на най-вкусния, мек, хубав хляб с квас, въздушен, прекрасен, пълен с шупли. Всички рецепти готвим с любов за вас.